Здравейте! Един урок, малък, за елементите, движенията на фолклора. Да разкажа. Стъпката е най-лесното движение. Ходаме по десен, ляв, пристъпваме в крилцата. Набиването, ето, набиваме с петичка. Дигаме кръчето и го набиваме. Елементарно за български език, възприемчиво. Може цяло ходило, може опънато в лост, лесни, може близни. Това е само с звука на пръстчетата да ги свиеш. Следващото движение, свивчицата, сключена отпред отзад. Следващото отскок, отскачане от място. Другото е прескок, прескачане, сменяме позицията, вдигаме кръчето и сменяме позицията. Може на място, може и в посока. Хлопката е хлопване дясно, право, дясно, право. Хлопка също и това може да бъде хлопка. Когато отдолу кръчето няма свивчица, е в лост. Може да се изпълнят така наречените пружинки. Извинявайте, ножички. Може във въздуха да се движат мерките на цървулите, може по земя плътно. Плитка се едно плетене на обичан се посичка, само че с кръчете плетене. Хайде едното кръче, почупваш на носището, хайде другото. В едното кръче да гичка отстрани. Така. Кръстосан ход, когато кръстосваме едното кръче за другото или едното пред другото. Може да бъде директен прескок, средняшка област, може да е първо шопска напред, пристъпване с едно същото кръче и ляв отзад, пристъпваш ляв отпред. Също така пружинирането много характерно в Плитенския район, географска фолклорна музикална област. Пружиниране в кръчетата, раз, два, три. Ето го. Почупването също, само с петички почупваме. И има и други движения, които се използват, но това са едни от най-масовите популярните. Всички знаем хвата за ръце, за пояс, за права леса отзад и отпред, като се настанат хороводците, пансионите, другарчетата по коланчета, по пояс. Може свети в лактите, по-напред, може да има рушове магове напред, може назад, зависи в кой район и в коя област се танцува. На тази прекрасна музика се радвам, че ви разказах за някои от движенията, по-популярни използвани са хората. До скоро!